път. Седим в тухли. Не. Особено като виждаме тия стръпани. Това и древноримска поезия. Според мен, значи екрана на този телефон е по-ярък от този и се вижда по-добре. На моя? Особено. Ето виж, тук не са. По-ярък ли? Ето, на сянка се видим, мисля. Добре, ще идем ли сега? Ама годна за пиене. Напие ли от тази вода? Както решиш. Там за очите. Само не мога да си. Ще ходим ли в дупката? На гробницата? Ама аз съм ходил. Ами това се плаща там. 2 лева ход. Без за какво да влизаме? Има пейка. Ама той въпросът е, че такова. Значи... Тя, че би стана смешно. Идвай. Какво снимаш, бе? Я да видим. Тивай. Айде отивам. Айде, давай. Давай, чакай. Малко усмира. Казваш не, бе. Виж колко е видеото ми тук. 400 мегабайта. 720 ли е? Да. При 80 гигабайта. Айде не 80, да са останали 50. Не е от най-популярните стоки. МКВ, примерно. Колко минути ката? Какво трябва да ми подариш? Аз няма ще го подаря, но там кой ти е подарил това? Телефон с запалка. Да. Тя няма да изди. Що да го прави? Кой иде за това? Как може? Отиваме ли? Или по стария път? Стария път ни води към той. Оттам да си минаваме и да ходим да седим пим по едно кафе. Или искаш да отидем да видим да я снимаш? Какво да снимаш? Аз не знам кой е. Тя е едно такова един ход само. Знам.
Има две пейки там. Аз съм влизал и вътре. Не съм влизал вътре. Под земята. Това е бая, слизаш сега. Значи вървиш няколко минути надолу. Не слизаш. Така ли? Да. Ма да викаш 2 лева входа. 2 лева за един човек. Няколко минути надолу вървиш. Колко метра надолу слиза? Питаш. 20-30 метра. Стига бе. И какво се вижда? Нищо, камъни. Там, където са лежали хората. Тоест, умряли след като са лежали. Ама сега ги няма. Станали са и са избегали. Не, изнесли са ги там, както и това, което реално вътре няма нищо. Гледаш едни вани. От камък направени вани, които всъщност са такива. Хубаво. Няма тафана от тук. Я от този край. Чакай още не. Че трябваше да фокусирам на трето. Нарочно Да има 3. с тази кола. Аз мога да задам фокуса да е на снимка и отзад да не е фокусирано. Постоянно трябва да коригирам фокуса. Това е хубаво. Уния Nokia по 5 мегапиксела. Nokia до сега се е рестартирала 75 пъти. Не, въпросът е друг. Няма автофокус. Аз снимам текст и гледам после буквите са размазани. Не мога да какво пише. Това е важно. Ваниньо, явно от най-скъпия модел на... Не, Samsung Galaxy има 48 лева на месец. Едно. Като Samsung телефон. Това е среден клас таблет. Не е най-шибания, не е най-умрелия. От марката му е такава. Разбира се, вземи. Внимай, че снима видео, не го насочвайте. Една, две, три, колко правиш? 3. Сочката е заснята. Мога да ти кажа. Мите, ние нямаме снимки тук. Яма снимай с таблета.
Мите, идваш ли? Тази линия, да снимам катализатор. Шумитко ще прави снимка. Тук ни трябваше ли да има пейка някъде, бе, мен? Римска пейка. Тук пак работата в Комуния парк. Знам. Може тук да се види. Тя пак работиш, стана в смисъл. Едината седмица почиваш неделя и понеделник, другата почиваш вторник и сряда. Абсолютно вярно. Следващата седмица и примерно работиш веднъж дневна, веднъж нощна. Точно така. Ами какво да правя? Без пари седи ли си? Толкова едно нищо, поне да го бяха достроили до повече. Абсолютно не. Такова, че да привличат туристи. Това не е строено от тях. Това е правено след това. Това е правено от древноримляните и древнобългарите. То ние в това положение, де сме направо сме си древни. Древни и дребни бих казал. От един сайт има български, който продава телефоните на Lenovo и на разни други китайски, като Xiaomi, които били най-хубавите китайски. Дето няма ли гаранция в Европейския съюз. Телефон. Голям такъв като този за 319 лева. Аз съм поблажен да си купя, но поради липса на такова. На гаранция се отказва. Не на гаранция, липса на пари. Това е древноримско багер.
Явно търсят нещо. Злато сигурно. Когато се твърде много и стане голям бой, ако намерят злато. Нали? Комитетът на гърската кройка са изпотрепали. За какво става в момента? Какво когато не става? Ай, тебе да снимам на фона на... Да, бе, на трактора.